ще сложи музика. Да, това е. Дърви си готова? Не. Сега ще ме тъпи първо. Не, аз съм мисля, че ме трябваше. Да, смисъл да свързва на една страна с плитка. Временно, защото последния път ми надух главата, Арен, може да се променяваш някакви такива неща и съм вижда с корен, как ти си била и замълчала. Еми ти сега тази прическа ще тази, после само е така ще приберем. Но ти не се мъзи си.